Каква е разликата в цените на тези продукти преди 10 години и сега? Ами гледах цените скоро и сигурно двойно. 4 лева. Някъде около 4-5 евро. Близо сте. Лев 50 в евро. А един хляб преди 10 години струваше лев и 20. Сега според вас колко е? Аз си взимам пълнозърнест, но е към 2,50. Пълнозърнестия, да, ами Ще е към 2 лева. 2 евро и 10 по-скоро. Сега е лев и 50, може би най-ефтиния. Ами да, някъде е там. Литър бензин шофирате ли? Преди 10 години той беше 1,95. Според вас сега колко е? 2,39. 2,50-2,60 някъде. Ами да, Евро и 70 някъде трябва да е. ами 1,24. Един дюнер, мале, аз много обичам дюнери. Вие обичате ли? Да. Естествено. Ами 10 лева. Там е много тъжно увеличение на цените при дюнерите. Да, разбирам ви. Минута мълчание. Сега е 4 евро някъде, даже е по-малко, 3. Една някъде към 5 евро да кажем. Близо сте и двамата. 4,50, нали, това е някаква такава средна цена. Колко струва един билет на кино? Преди 10 години е бил 11 лева, сега е Нямам така. представа, аз разчитам на Netflix. Netflix е супер, да. 15 лева. 15 лева, Да. даже повече, Ако си вземеш 18. най-обикновения, за 3D някъде отива 20 и няколко лева. Да, с чулата, може Да. би, да. Да, ами някъде толкова, да, 18 лева е сега.